този спорт се занимават само от 2-3 месеца. Само на червения тунел, при който има видимост. Днеска за първи път се срещна с синия тунел, при който определено е по-труден за преминаване, защото няма видимост. На третия път си го хареса, каза, окей, мога да го правя. Сега в обратна последователност, червен тунел. Дребно куче.